Брат, Викса, аз го уважавам. Аз като играх White Forest правих абсолютно също. Аз имам първото нещо и се надявам да работи. Викса, това не знам дали трябва да те надъха или да те разчува. Аз не знаех какво правят дековете, с които играх във Франция. И просто си да се надявах, че като ашна Snake Eye ще му приключи хода. Ма Викса има същото менталите! Да бе, Snake Явно не е Eye. съботно! Ето бе, Snake Eye, що ще пише на картата. Но нещо не знам. Викса, actually, май знае какво правят другите деко. Аз нямах никаква идея. Сигурно знае. Да, Викста знае. Въпреки, че най-вероятно White Forest не знаеше какво прави, но това е друг. Да, съм също, защото играе по-активно от Не, мен. той Аз Мицуруги не знае какво прави, но... Кой декой съм знаел, само да питам. White Forest знаеш какво прави? Наполовина. Другата половина е лоуско прави. Знам какво прави, ето ги флипва, защото играе в Virtual. Виртуален свят. Как да накараш Виксата да прочете картите, казваш му, може да се играе в Virtual World. Ако ми наберете бриджове и енджини, които мога да играя в Virtual, Абе, ти знаеш ли... стъдива. Абе, ти знаеш какво правят Burning Abyss-те, бе? Еми, аз играм Беатрис, така че горе-долу ги знам. Мъкни червената. Махни червената. Ама то не е ли... Не. Монстер дискард, аха. Абе, Или тази червена ще бъде. Тази червена. Няма никакво значение. Whatever. И си разкарай... Да, махай го това. И от криптър... Ще не да играм, това ще съм играл. баниш ни мъгнамута. Не. Защо той играл ли си е Дормаус да си го самана? Откъде съм на този Дормаус? Ако е махнал... Ако е съманал Дормауса, махни Дормауса. Той баниш ли го е този ход самана? Да, баниш го. Махаш него. Защо имаш само един такова? Беше ли го баниш много долу? Те ще разбера. Малко. Нищо за ще хочеш да се заредиме. Нищо, това беше просто да иска бит точки. А какво прави тази стенбай? Прочети. Тегли му карти, Нико Джа. различни. Тегли около... Мисля, че ще го изтеглиш 6. Какъв е този ефект, бе, брат? Какво е това? Дочети го, де. Сега. За дочети го. Това е карта от 2025. Не ти тегли толкова карти, все пак трябва да върнеш същия блок. Мулигънваш, basically, смисъл. Просто се ръжа, брат, смисъл. Не мога, в смисъл просто ме боли, разбираш. Физикли ме боли. Той е някакво такова. Добре, Пето, никой не си изключвал мозък. Аз го Не. правя доста често. Не, аз Въпросът е, много че мраза кога и си не разбирам хора, които го правят. Там ми е филма на мене. Аз съм от тези хора, деца такива, брато. Примерно като някой ми каже, брато, много харесвам, примерно гледам Big Brother, защото просто изключвам мозъка и правя каквото си искам. И аз съм такъв, брато, защо гледаш нещо, което идеята е да сещаш се да си изключиш мозъка? Какво? What? Не знам, що направих. Да си Рима и после направих. Какво? Опонент ти турбо телклима! Бебе, ям храна. Това много добре го направи това. Пети от хората, които сърят мрамор и не гледат Big Brother. Следа. Какво каза? Хайде да гледам. Съжалявам. Изключвам го. Мисля, че само не това. Иска да кажеш сега да е баниш. Кликни бутона, брато. Ако свети го кликаш. Добре, да постави си. Добре, играйте мира. Защо не се поставиш на негова позиция и не си помислиш къде би ти било гадно да те спре? Мокни, мани, не. Няма значение. Няма значение. Въобще, аз с този интеръпшен въобще не ми било страх. Просто бих играл и като ме интеръпне, за мен би било сета. Ми тогава за какво го сет? Той значи си е бан, така ли да разбирам? Еми бан съм. В смисъл той трябва да го... Аз трябва като много... Сега трябва да спечела, трябва да линкне SP, двата заека и един от малките в X-Score. Колега, нали знаеш, че той все пак не може да те убие, защото мина SP ефекта. Ало, да. Кажа, че погледни борд стейта на опонента ни. Ами... Не знае. Страхотен е Firewall, не е Calling Dark е на майната си. Имаме Криптор, дето не сочи към... Точно Дори не е наш. го направил. Той не е... Добре, супер. Този криптер е на Виксата. Той просто го взе с Dark Charmer. Сега си е мой. Той ти го върна! What? Знаеш какво? Моля ти се, знаеш какво направи? Играй Field спела, Играеш? Трябва батъл. банишваш, нали, той ще най-вероятно ще чейне, ще ти банишне, нали, такова, което е малко фъни. Но ако не го направи, съмънваш криптър, казваш ефект, той казва ефект,
банишваш, ти го връщаш неговото, не можеш да го върнеш, защото ще умре. Аз, каквото да извада, той ще умре. Да, факти. Чакай, ще му дам надежда. Да, дай му надеждата. Ефект! Опонентът ти между другото има шанс да го пусне това. Не е толкова стъп. Чакай. Каква изненада, Атлантиан плеера носи шапка на Луфи. Бро, камон. Не, брато, какъв си кринджар, какъв си джиски. Буклук, шибан буклук. Не тая, бе! Тиквеник. Коя, бе? Защо я пърна? Как можа да го наречеш тикви? Ето! Няма значение, аз пак почевам момчета. Омега пъниш. Това ли тази игра са? Изприщвам се, разбираш, изприщвам Не знам, ти си решаваш. Това е твоя your decision to make. Ето го. What is you habаха? Само бейтваме. Юхабаха. Чето има ли тръпка? Няма тръпка, сега ще ми... не, няма баниш. Има... Чакай, къде му е бялата? Баниш на моя, брато! Не бе, той се върна, няма я. Върна си, добре, whatever. Какво правим? SP. Не, така ще се преба. Сам се засеща. Да, Чармер. Може ли да видя какво има в Грейвяр? Тук нямаше да има никакво значение, защото ние го убивахме, но... А как? Просто Батъл и Дрис. Не бе! Побанишвам. Грешният таргет за... През цялото време баниш на Криптър и казваш ефект и печелиш и не можеш да го лашне. Добре, знаеш какво? Не, какво направи? Влезни в Dark Charmer, кажи ефект на Druid Swarm. И спечели играта. Не мога. Това не е ти билет го сочиш. Няма го баниша. To Grave. Give me that. Това го видях от него. Виж, той видя от мен Нин Корибото, обаче for some reason го... Това е игра на всички времена. Ще се привихме на интерес. Какво да направим? Просто батата ще играе без тяло anyway. Ако беше баниш на Криптър, щеше да го баниш нещо. Моля сега да без тяло това. Не. Прощил. Не мога. What is you habаха един. Впрочем ще го наблъскам, ще я дадеш ми даде. Да, писна бутона. Викове шампиона на YCS в Багдад. Ти си за затвора, ти си за Алкатрас, брато. Айде, я да видим. Какво ни е приготвил? Знаеш какво тъпото, това са на всичките таргети, вече Дормаус не е комбо, нито пък млай травите. Верно, че нямам повече. Не да имам наче, нямам. Нямам въздух, боли на главата. Изпуснах всички въздух. Знаеш какво е днес смешното? Той опонента ни също няма нищо, защото той е на 2 ефекта, разбираш ли? Той ще влезе в батълса. Ще каже ефект на Доро, ще баниш. Не гледа за 2 секунди, какво се обърка? За малко да ти падна, брат. Паднахме. Опонента читва просто. Ти просто много старателно се опита да загубиш играта. Не го коментираме. Моля ви се CS, моля ви се, няма мога да гледам повече. Дай още един, прави още един. Моля ви, не мога да спра да го гледам. Вик се, моля те, пусни лайвстрим в Twitch, моля те. Мога. Брат, прекалено много контент, разбираш, ти ще станеш милионер. Няма, той ще плати за още един малис. Коучинг. Май умирам, Дали бе? Май.